Това е добавената стойност. Това, Мгм. за което говорихме и по-рано, че нали, има цена, има и стойност. Когато можеш да добавиш стойност, не те питат за цената. Нали, когато аз съм, примерно, предприемач и имам нужда да свърша нещо, искам да вдигна телефона или да пиша един имейл на моя доставчик за еди коя си услуга или продукт, да му кажа какво ми трябва, той да ми зададе неговите въпроси и да приключиме. И като ми каже, че ще дойде след 2 дни или след 2 часа, да дойде след 2 дни, след 2 часа, така че аз да мога да си планирам всички други неща спрямо този срок. И да не стане той да ми каже, че ще дойде след 3 дни, аз да съм си планирал нещата и той в един момент каже: „Ами не, всъщност са 5“, нали, и да ми прецака всичко. И нали, това е добавената стойност и, фактически колко изкарваме, а не колко вкарваме. Да, може да е по-скъпо, обаче го получавам тогава, когато ми трябва. Съответно, като го получа, когато ми трябва, аз мога да си свържа другите неща, от които пък взимам пари, нали, Мгм. изкарвам пари. И това е примерно с 10% по-скъпо услугата или там продукта, който съм получил, обаче аз съм изкарал 20% повече като печалба, примерно защото съм го свършил бързо, автоматично се балансират, че даже печалбата идва повече от Мгм. инвестицията.